Ами, да. Значи, ти говори малко сам. Ами, обичаш да се ли гавиш? По-дълго да е. Обичаш ли Джастин Бибър? Или по-дълго? Не! Той на Лейди Гага. Може да слуша One Direction, обаче не може да ги гледа и аз не знам, що сте те. Живееш в къща. Как я? Може! Да се доизкажа. Яна се. Не си пука какво мисля за тебе. Аз ще да го Марди? Да помисля, тя не може да мисли. Да. Ти ме обичаш! Много! И аз те обичам. Да, значи яка си текана, почина, там как се оказват абсолютно всички хора, не знам да понедат писмат, аз Н. Си оказват, нали, пекана, да си някакъв забавно, мога да ти тяхам, ти си моят най-добра приятел. Да, някакси. Само това мога да кажа. Обичаме те. Ми тя!